Атомна бомба. Най-мощното оръжие, създавано някога на Земята. Какви са последиците и може ли да се оцелее в ситуация на атомна атака? Както се вижда, ударната вълна на една такава бомба е прекалено голяма и безопасният радиус е километри. Силата на вълната е смъртоносна и оцеляването на повърхността в близост е невъзможно. Решението са бомбоубежища под земята. Бомбоубежищата са проектирани с точно тази цел, но тези в България не са в състояние да ни защитят. Те са изоставени и не се поддържат. Само 1/3 от тях са в готовност. Първото бомбоубежище, което ще ви покажем, е под Западния парк. В София има 9 галерийни скривалища, разположени в естествените хълмове в различните райони на града. Поддържаните от тях обаче са единици. Голяма част от входовете на други бомбоубежища са затворени с решетки или дори са затрупани с инертни материали, тъй като много често в тях влизат бездомни и наркозависими. Едно от местата, които могат да спасят населението при извънредни обстоятелства, е Софийското метро, което побира около 20 000 души. Сега се отправяме към бункер в друг голям парк в София. Входът е 15-метрова кръгла шахта с криви метални стълби по стената. В дъното има малка трудно подвижна врата, през която се влиза в бункера. За разлика от други, това бомбоубежище има стари вентилационни машини, които естествено не работят. Графити и надписи са обичайна гледка за повечето тунели. Вътрешността на бункера е в много лошо състояние, особено на някои места. Сега се отправяме към един от най-големите бункери под столицата, именно този под ТЕЦ Земляне. По рутина и смет е единствената гледка преди влизане в него. Той има 7 входа, свързващи се във вътрешността му.
Поради високата температура от тръбите през зимата се приютяват много бездомни, които след себе си оставят само боклуци. Този бункер се отличава с прави и дълги тунели, тъй като 1/3 от тях са наводнени и трудно достъпни. След изкачване по вити стълби в центъра на бункера, се стига до помещение с 2 затрупани входа. Гледката и условията са пократителни. Защитата е нулева. Бункерите не са в състояние да ни защитят. Не, бе. Прати си джапнеш. Поне го снимах.